Даниела и Симитрофи, които са да представи самата кола. А преди това, разбира се, за тяхната видео, което ще последи различните етапи в неговото производство, за това как да си сътрудничите българските и чуждестранните екипи. Нека да го видим. Добър вечер на всички. Господин министър, госпожо Константинова. За мен е голяма чест да бъдете с вас и с това ще знам за такова голямо внимание, което е на вас. Също така, ще казвам да отбележа, че се справя, че се тисна, че работя за този проект с всеки, който е изтрашно мотивиран и наистина знае какви са свои неговите цели. Човек, който е отдавал безкрайно много време за автомобилите и подготвен организатор, съм забелязал, че не си може да се възнаждава от огромен професионализъм, от концентрация и наистина много професионални хора. С днешния проект ние даваме по-много начало на автомобилен спорт в България, като показваме абсолютно всички наши идеи на хората, които искат да се занимават с този проект. А именно, пътят за успеха е в максималната концентрация и които са всеки един хор достигне до желания успех. Така че с този проект ние искаме максимално да се всеки един хор, всеки един човек, млад, мъж и жена, които са да се занимават с автомобилизъм, да постъпят по най-лесен начин на спортство за себе концентрирано. Тук е мястото да отбележа, че този проект е обявен от много сериозни цели от Европа, които са в автомобилния парк, бранш, спомена на всички автомобилни индустрии. Това са фирмите Western Catch, която изцяло изработва Road Catch на автомобила. Нашата партньор от Италия е лицето на фирмата Arctic Racing. Не е президент, господин Иван Зарезов, който е наш хост. Фирмата, която всеки процес от подготовка на ключа при наблюдаване.
Първото, което вече се време. Какво ще вас очаквате? И това е края. Много се радвам да бъда днес тук с вас. Виждате се събрали тук с доста хора. Не очаквах наистина да има толкова голям интерес на проекта. Фактът, че господин Кравов е тук с нас, Радослав Мозък, офицерът екип, който дари, е много означава, че нещата наистина са сериозни. И със сигурност може да очаквате добро представяне от нас, от тях също по трасета. Видях какво има, че колата е подготвена по възможно най-добрия начин. Затова благодарим на подробно нашия главен механик и всичките мъчета, разбира се, които участват в създаването на автомобила. Лично ми да поставя за хора да проверя дали наистина всичко е толкова хубаво, колкото ме направят на теория. Така се чини на практика, затова съм днес с вас, от прекрасен екип. С изхода на видеото е някакъв най-къв, който е добре познат вече в автомобилите си. Здравейте, Елина. Аз няма много изговорчив. Първо, на първо място искам да благодаря на господата Григорка за поканата, която направиха. След това искам да кажа, че този проект наистина е нещо много голямо мащабно за България. Се надявам тази година в Ерето, година да бъде пят пет. Се подготвиме за голямата премиера.